става, трябва с някой да се снимам. Защо ли се напрягам, щом някой ме попита къде ще ходя на море и с кого? Навсякъде оглеждам, но защо ли ми се струва живота някак скучен, без известия да чувам от някакъв, който пише съдъръм. Слайфам надясно, намирам своя нов актьор. Перфектен е за този епизод. Сериала не върви, ала аз не искам самота. Защо отчаяно търсим някой, с който да сме? Не ни интересува кой е той и ще млъкнат и всички около мен, за да не мрънкат, че съм зряла мома. И защо търсим ние някой набързо, с който да играем безопасно, да не влиза дълбоко в сърцето ни свято. После чувстваме се все по-празни. Така и не разбрах къде реално е проблема. Да остана да прекарам малко време насамена, спокойствие само с мене си. Приятелите чил, няма нищо да ми стане. Най-много да взема себе си да опозная. Не бързам аз за никъде, не, не, не. Не ставам ли ясна, щом кажа, че не искам аз да хващам някакъв странен от гората? Ще прощавате ми ли? Изтривам си всичко, няма да съм като тях. Като тях. Защо отчаяно търсим някой, с който да сме? Не ни интересува кой е той и ще млъкнат ли всички около мен, за да не мрънкат, че съм зряла мома. И защо търсим ние някой набързо, с който да играем безопасно, да не влиза дълбоко в сърцето ни свято. После чувстваме се все по-празни. Все по-празни. Нищо трябва да се занимавам с разни